Новата седмица в черешката на тортата започва мощно. Това е моята спалня. Леглото не е малко, но 5 човека трудно бихме се събрали на него. А и никой не обича трохи в леглото. За сметка на това всички обичат Галин. Шефа, надявам се да не те подведа. Трябва да има поне една фолк певица, която му помага. Здравейте, аз съм Лидия. Все пак си сказах зле. Тази вечер е така, с остри ножове и още по-остри реплики. Трябва да поживееш повече с мен, Мари, да станеш човек. Оха! С нахайства кърва. Ще видим докъде ще има тази работа. Тази седмица в черешката за доброто ни настроение се грижат топ моделът, отскоро музикант, авангардната Глория Петкова, вечно актуалната водеща и бохем по душа Деляна Маринова Джуджи, младата инфлуенсърка, наследница на иконата на телевизията Гала, Мари Константин, чаровният поп-фолк феномен Галин и новоизгрялата звезда от сериала Отдел издирване, актьорът Пламен Димов. А когато бъркат, през пръстите с големия черпак ще ги бие незаобиколимият ни кулинарен фактор, големият шеф Иван Манчев. И след като ви представихме звездната ни селекция за седмицата, е време да насочим прожектора към първия ни домакин. Той е свикнал да е център на вниманието, но очевидно не и в кухнята. Охо, здравейте, нашите, как сте? Не сме се виждали отдавна. Ами днеска е моят ден в черешката. Започваме с мен. Стартово, начало на седмицата. Честит понеделник на всички. И се надявам да е много забавно, както и да се справя много добре. Здравей, Галин! Много се радвам да те видя в черешката на тортото. Страхотно, че ни посрещаш в спалнята, вече ми стана забавно, но се надявам и да не готвиш там, а да се сготвиш в твоята хубава кухня, ако имаш такава. Това е моята спалня, това е моята йоника. Тук, ако примерно съм много-много вдъхновен, се случват някакви неща. Ако нямам време да отида до студиото, често правим някакви дема и тук. Ами, Галин, знам, че по-фолк певец. Той отскоро даже вече е и продуцент. Реших да създам мой лейбъл, защото имах нужда се едно да някакси да апгрейдна малко. В смисъл да кача някакво ново стъпало. Тази спомня, имаше един период в живота ми, в който имах над 20 участия на месеци. Случва ми се да изляза в един град, да кажа примерно здравейте, Русе, аз съм във Варна и тогава всъщност разбрах, че трябва малко да намаля темпото. Исках също, нали, да започна някакъв нов бизнес. Реших, че най-доброто, което мога да направя, е да стана продуцент, защото това е нещо, музиката, песните, клиповете са нещата, от които аз наистина разбирам и освен за себе си, мога вече да ги правя и за други хора. Не понасям чалга, но със сигурност ще му дам шанс, защото просто с годините разбрах, че не всеки чалга певец е кофти човек. Надявам се да е забавен. С чувство за хумор. Важно е да има чувство за хумор. Още не сме сигурни дали се шегува или е сериозен, като ни посреща в спалнята. Гостите няма да ги посрещам тук, тъй като леглото не е малко, но 5 човека трудно бихме се събрали на него. Въпреки, че има всякакви хора с различни предпочитания, би било забавно и тук. Но, всъщност, тук ще посрещна моите гости. Това е, всъщност, мястото, заради което аз си купих апартамента. Както виждате, е... Не знам точно как се казва това, но е кръгло все едно. В смисъл, кръгъл хол. Искрено се надявам да ни посрещне в дома си. Място, което някой обитава, до някъде огледало на неговата същност и личност. Това е стената на живота ми, общо взето. Имам неща, които са ми подарък от важни хора за мен, от фенове мои също. Има различни... Ето, примерно, това е царя на купона, карикатура. Това е снимка на мен и на сестра ми.
На мене ми лиса на тази постна стена плакета от черешката на тортата. Но важното е днес да видим какво ще направиш. Може пък и да я сложим там. Това ми е аквариума. Това са папагали. На мен лично много ми харесват. Един мой приятел идва веднъж в нас и вика, суши. Така че, ако затворят всички магазини и всички ресторанти, ето ни го сушито. В този жанр, в който той се изявява, държат много на имиджа и не мисля, че той ще си позволи да го наруши тази визия за перфектност. Кухнята ми е мястото, което, честно казано, най-малко посещавам, наистина. Галине, кухнята не е дискотека. Не се посещава, а в нея се работи. Просто не готвя особено много. Първо, защото нямам време. Второ, защото не мога. И трето време да се научиш да готвиш. Защото тази седмица задачата е изключително интересна. Повода е 1 юни, ден на детето. Затова искам да ви върна в детство. Да извадите най-хубавата рецепта, най-хубавия спомен от вашето детство. Надявам се да ми е романтично и вкусно от вашите рецепти. Направо съм късметлия за това, че ми се падна тази задача, защото мога да направя неща, които са лесни. Определено съм облагодетелстван. Имай предвид, че няма да броя филеите с лютеници. Искам да си спомниш най-хубавата ти, най-любимата ти рецепта от детството. Много хубава задачата. Може би една от най-хубавите задачки, защото всеки човек си има нещо, което да му е любимо от детството. Сега друг е въпроса дали ще успее да го възпроизведе, защото рецептата на баба само баба може да я прави. Това е един от големите кулинарни парадокси. Хем правиш всичко като баба, хем никога не става същото. Това, което беше важно за мен, да направя неща, които ги приготвям често. Салата няма име. Салата Галин. Втората салата е салата Снежанка. Основното ми ястие е телешки стек. Той върви с гарнитура от аспержи и картофено пюре. За десерт сме приготвили плодова салата, заедно с домашни корабийки и малко шоколадови пръчици. Галина, менюто ти звучи от една страна много семпо, от друга страна с този телешки стек направо избукваш. А накрая с тези шоколадови пръчици ме връщат наистина в първи клас. На първо място трябва да напазаруваме. Така че, хайде, на базар. Определено смятам, че човек се е подготвил. Сериозно се отнесва към задачата. Прагматично. Имам си списък, който трябва да изпълня. Всичко ще бъде точно както трябва. Започваме първо с нещата за салата, които ми трябват. Аз харесвам и такива краставички, които са с по-заострен връх, защото са по-хрупкави. От детството ми така си ги спомням. Точно така, браво, знаеш за краставиците. Дори трябва да са им по-тънки и накрая да са с заострен връх. Трябват ми също и домати, чери по принцип. Добре. Чери не си, но имаш хубав розов домат срещу теб, по-добре си вземи него. Значи, отбелязваме, домати сме взели, краставици сме взели. По отношение на организацията, според мен Галин много прилича на мен. Ние сме родени, той на 12 март, аз на 13, така че сме една зодия. И смятам, че това си е тежест, която всички риби носим. Много сме разпиляни. Като гледам, май няма крушена, ли? Пред вас. А. Пред вас. Много съм разсеян. Мато това за повечето певци и артисти си е задължително. Сега трябват ми сладки ябълки. Тази жълтата, та и фуджито, червената също. Ще направя една много хубава салата плодова, като няма, умишлено няма да използвам някакви екзотични плодове, като примерно ананаси и мангота и разни други, които често срещам последно време, не им знам имената в веригите. Аз ще направим една такава салата, каквато аз спомням от детството, както и много други хора на моите години. Галина, поздравявам те за плодовете и за избора, защото по мое време екзотичните плодове почти ги нямаше никъде, само в оказионния магазин и в Корекома. Ама дори да ги имаше, опашката беше до коня. Свършихме с пазара, сега отиваме да вземем нещо много важно, което е телешкото месо. Сега ще ядем някоя био крава, дето ще ни разцепи човека 100 десетки и всичко приключва още понеделник.
Искам да взема телешко, което да става бързо, да мога да го направя в момента, когато гостите са при мен. В момента имаме рибай драйч. При зреенето, при драйч технологията разкъсва между мускулните влакна и месото става изключително крехко и така, много бързо и за колко се изпича. Максимум 7-8 минути ще е необходимо за изпичането. До край. Супер, добре. То вие яли ли сте биокрава, хора? И знаете ли колко е вкусно това? Леле, майко. Добре, готови сме. Най-важното е вече в мен. И отиваме да готвим. Чакам да е човек, който умее да сготви толкова, че да не се изложи и да оцелее, но не и някакви свръх готварски умения. След рекламите, Галин може и да няма кулинарни суперсили, но вече е зареден с биокрава и асперджи. Все пак да имаме предвид, че аз съм от Добрич, сега тук по София може други работи да се яли. Храната е на масата, Галин трябва само да я сготви. Знаеш ли какво можеш да правиш ти, докато аз слагам смисъл? Да си лежа на дивана. На мен по-би ми харесало да го видя как се потрудил. Аспержите със сигурност ми е много трудно. Никога не съм приготвял аспержи, никога, признавам си. Но тази вечер гостите няма да са критични само към храната. Чалга музиката, тя възпитава една порода, поведение у хората. Белия мерцедес от преди 25 години. Но все още актуален. Останете с нас!